играчка плашка. Лекичко. Ау! В главата ли си Да, това е. Как му се изкеф? Дай ли го? Видя ли как му се Не, аз изкеф? гледах. Карата и така. Да, и ще мире глава. Вашата... Нищо члек! Станеш без котляба, мамо. Така ще щупиш масата, Викторе. Не си лош. Ти си тежък. Така ще щупиш масата. Тя е здрава, но все пак. Не дейте така да се хвърлите. Не, мамо, не го удари него, него го боли, Няма, мамо. това е. Него го боли, мамо. Викторе, какво става, човек? Knockout. Нокаут! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.